12. 12. Напитки. Напитки. Аз пия чай. Аз пия чай. Аз пия кафе. Аз пия кафе. Аз пия минерална вода. Аз пия минерална вода. Пиеш ли чай с лимон? Пиеш ли чай с лимон? Пиеш ли кафе с захар? Пиеш ли кафе с захар? Пиеш ли вода с лед? Пиеш ли вода с лед? Тук има парти. Тук има парти. Хората пият шампанско. Хората пият шампанско. Хората пият вино и бира. Хората пият вино и бира. Пиеш ли алкохол? Пиеш ли алкохол? Пиеш ли уиски? Пиеш ли уиски? Пиеш ли кола с ром? Пиеш ли кола с ром? Аз не обичам шампанско. Аз не обичам шампанско. Аз не обичам вино. Аз не обичам вино. Аз не обичам бира. Аз не обичам бира. Бебето обича мляко. Бебето обича мляко. Детето обича какао и ябълков сок. Детето обича какао и ябълков сок. Жената обича портокалов сок и сок от грейпфрут. Жената обича портокалов сок и сок от грейпфрут.